Господа. Днес е темата, в която ще разсъждаваме, ще говорим точно за времето, в което живеем, защото вече сега всеки човек гледа на времето, в което живее през своя поглед. Сега ще кажа защо. Едни хора, които живеят в Азия, в Израел, там Иран, така това е време на война. Други хора, които живеят на време, сега това е силно време. Има хора, които живеят живота, които нямат такива проблеми и казват, това е благоприятно време. И всеки е разсъждава според времето, което живее, според живота, който живее в най-неща. И всеки е прав до себе си реално, но нека поне кой не каза Божие Слово, какво каза Бог за времето, в което живеем. В 2 Коринтияни 6 глава, 2 си казва така: в благоприятно време те послушах и в спасителен ден те помогнах. Ето сега е благоприятно време, ето сега е спасителен ден. Че ако говорим сега като цяло за времето, това време, което ни принадлежи, това е днес и сега. Миналото вчера, това вече заминало. Утре не знаем какво ще стане. Обаче днес и сега, така че днес е спасителен ден. И важно е да разбираме това, което става с нас и около нас. И най-вече гледа на цялата човешка история, разбираме, че времето наближава. Защото самия Исус казва Словото Божие, че чуете войни, военни сукове, земетресение, наводнение, бедствия. И Словото се изпълнява като цяло. И наистина трябва да вземем наистина, че това е началото на края, ако мога така казва Словото Божие. Сега, ние виждаме времето с нашите очи, но Бог вижда времето и денят, който живеем през неговия поглед. И не важно как виждаме деня ние, важно е как вижда Бог нещата и Бог да те насърчава. Той има съвсем друго отношение към времето и към деня, защото ще кажа защо. Защото Бог е вечен. Той няма начало, няма край. Денят всеки е днес сега. И той наистина знае цялата картина. За него няма никаква тайна. За нас утре времето са тайни, които ние знаем, но Бог знае всичко. И така че важно е сега да гледаме на Бога и на Божия Слово. Сега, днешката е важно. Времената се променят, но Бог не се променя. Той е същия. И Божията воля и Божия план, защото са същи и днес и сега. Сега, когато Исус говори за пастори, за овце, в Йоан 10 глава каза и други овце, които са от тая кошара, които трябва да чуят гласа ми и да дойдат да станат и останат си пастори. Това е много важно сега. Тук са тези други овце. Знаем, че Бог беше избрал един народ Израел. Но вече когато се говори за другите овце, се говори за езичници, които и те ще дойдат към тая кошара и ще имам едно стало си пастор. Казват така, и други овце имам, които са от тая кошара. И тях трябва да доведа, ще чуят гласа ми, ще станат едно стало си един пастир. Значи, без значение какво е време, в което живеем, повстанието продължава да бъде същото. Хората да чуят благата вест, се покаят и да спасят. Без значение какво става, война ли е, мир ли е, спокойствие ли е, глад ли е, какво ли е. Защото всеки един човек, който преминава през тази земя, има нужда от спасение и от спасител. Така че ще кажа, защо понякога хората казват, сега времето е сложно време, сега е трудно време, не мога да говоря. Когато е много хубаво време, пак не може да говорим. Когато е слънчево, не може да говорим. Когато е дъждово, пак не може да говорим. Значи понякога ние гледаме времето и едно не това е понякога начин да оправдава. Искам да ви кажа, че Словото Божие казва, че Бог забавя времената. С каква цел вижте Словото Божие казва така. Господ не забавя това, което е обещал. Тоест как някак смята бавенето, но заради вас търпи. За дълго време. Поне не иска да погинат някой, но всички да дойдат на покаяние. И сега дума, Бог, това, което е писал, той ще го изпълни. Рано или късно ще се случи. Въпросът е, Бог сега е, наистина показва милост. Това е времето на Божие дълготърпение. Бог дълготърпи, да може повече и повече хора да чуят за Него. Да се порядат да бъдат спасени. Това е много важно. Сега, когато говорим за последни времена, или времето, в което живеем, сега Словото може, вижте, говори ясно. Казва така, а това значи, че последните дни ще настават усилни времена. Значи няма да бъдат нормални времената. Така че виждаме сега стават войни. Първо почна Русия и Украина. После Израел Палестина. После Израел нападна Иран. После е Ливан. Америка тя сами. Виждаме какво става. Да, не с нашия, не можем да вземем страна, кой как реагира, но всичко това говори, че времето на края наближава. Вие така ще чуете войни, военни стокове и това е истината. Сега не знаем докъде ще продължат тези неща, но Бог нам предупреждава наистина да бъдем будни и тези. Въпросът е в това време, в което живеем, макар че
времена са силни, има едно послание към нас от Бога. И той не се променя. Ефесяни 5 глава, 15-16 казва така. И тъй, внимавайте добре, как се обхождате, не като глупави, но като мъдри. Като изкупате благовремието, защото ните са лоши. Глупави и мъдри. Глупави човекът, който ми само за да земя. Помните, един човек имаше едни хамбари, една година, голям оръжей. И който си казва, сега ще събори съветски хамбари, ще падне хамбари, ще събори вътре храната, ще каже, душо, успокой се, и аз ще пи, весели се, имаш блага за много години. И тогава Бог му каза, глупецо! Значи виждате към Бог се обръща към човека, който мисли за тази земя с думата глупецо. И Словото Божие казва, не си обходите като глупави. Или хора, които мислят само за така. Вижте, този път, този живот и не се свърши. И не сега, ако човек не мисли за никога за вечността, жалко, че е преминал през тази земя. Жалко е. Аз днес сказах при малко една история, и пак ще кажа. Разговарях с един приятел тук на близко живее в магазинчето. Този човек наистина така има магазин, семейство, така, добре са в това отношение финансово, стабилни са и седна така да пие на кафе при него. И му казах, виж приятел, пред човека стои един кораб Титаник. Стои една малко лодка отстрани. Лодката е свободна, Титаника има курс. И край на този Титаник е там, сълъзи в скалата и ще се мине. Но по пътя ще бъде добре. Музикантите вътре, ядни, пиени, тържества, всичко е хубаво. И тези хора, които са в Титаник, не искат да са в Титаник, искат да бъдат там. И краят къде е? Вижте, помните. Краят там свършва. Сега искам и да при тебе посланието. Какво избереш ти? Да поръчаш в Титаник, знаейки къде да водим, и да приемеш тази малка лодка, спасителя и да поедеш в курс. И той каже, замисли как тези неща. Тай вика истината, разбира. Просто си казвам благата вест. Има спасение, има вечен живот. И това, което имаш на тази земя, като придобивки, нямата полза въобще за небето. Нямата полза. Ама си бил успял, но даже си преуспял, какво от това? Всичко, което имаш, ще стане на тази земя. Означение ще бъде къде е Христос в твоя живот. Защото само той е спасителя. Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. И вижте, това е, когато говорим на хората, макар да те са малки, макар не си толкова убедителни, самото Слово Божие довежда хората до дилемата, до въпроса. Какво ще правят с тази вест? Ще приемат ли и ще отвърлят? Това е въпроса. Не е въпроса колко красиво сме говорили, колко не сме били убедителни. Ти му казваш на този човек, че те се нуждаят в Христос. Какво прави с него? Вижте сега Словото Божие казва така. Днес, ако чуете гласа му, това е Евреи 3.15, не закоревявайте сърцата си. Това е много силен стих. Закоревявайте сърцата си. Какво значи? Когато идва към тебе благата вест, но ти живеш в грях, си още в този свят и се чуеш сега. А ако повярвам в Бога, трябва да се греха си. Доломиш се. Но ако продължиш греха си, отивам в ада. Там пък ще по-лошо. Така че, Словото Бога казва, не закоревявай сърцата си. Понякога човек в невъзможността си да справи с греха от първия път, се отчаява. И казва, аз цяло съм вършил това съм вършил, не мога да се откажа. Чакай. Словото Божие казва, и се казва, елате при мен такива какви се, и аз никак няма да я върна. В Йоанна казва, никак няма да изгоня. Значи, ние да я при Бога, това е като една клиника, като една болница. Всеки от нас е бил болен от греха в този свят. Всеки има някакви грехове в този свят. Идейки при Бога, той е нашият лекар. Той е нашият спасител. Той приема такива, като сме. И да почва полека да работи с всяко на сърце, което се покорява. И полека става промяната всеки човешки живот. Но въпросът е да закоряваме сърцата си. В притча 25 казва така. Който крие престъплението си, няма да успее, а който изповяда и остави, ще намери милост. Колко ясно казва. Сега, един друг може да крие много неща. Човек може да крие жена си много неща. Жената може... Да, обаче пред него нищо не се скрива. И пред този, който може да отговаряме, нищо може да скрием. И по-добре не се закоравяме, а се изповядаме греховете пред Господа. Така може. Тези са моите слабости. Аз сам много се справя. Но ти можеш. Аз ще казвам себе си, много съм казал,
При почти 30 години бях музикант. Работих по ресторантите, цигари, алкохол, компании, яни, пени живот. И когато 91 година чух Блага Тевес. И тогава чух една песен "Живата вода". Така Бог ме докосна, че почнах така наистина да сравнявам това нещо, което и този брат, който ми каза. И започна да мисля сега, добре, сега. Ако аз станах християнин, трябва да оставя цигари, алкохол, компании, живота. И тогава за какво да живея? Така си мислих. Ще оставя живота аз и ще стана християн. За какво ще живея тогава? Мисля, че греха, който върши, мисля, че това осмисля живота ми. А това беше една голяма грешка. Греха може да закара в ада, но не може да смисли живота ти. Този, който дава смисъл на живота, това е Христос. Той дойде, умря своите грехове, да можеш ти, че вера в него, да имаш вечен живот. И това е самата истина. И понека почна да се боря в себе си. Викам сега, какво искам аз? Какво искам? Да бъда в небето или да прощавам греха си? И тогава имаше една проповед. Няма забравя пастор Огнян Миров, той е много добър пастор от 50-та. И не проповяда и 8 глава за предбитейката. И тогава каза така: който от вас в църквата, бяхме около 500 човека в църквата, голяма църква 50-та. Който има някакъв грях, цигари, алкохол, почна да ги излизате много. И аз дека се видях много неща. Нека излезка навън, само не къстех. И дай ми пише, че ги излязам, и аз излязах. И тогава той почва се моли, аз се моля и викам: Господи, аз знам, че живота, който живее, ме води към ада. Не искам да бъда там. Помоли ме за пребоя слабости и пороци. И тъй каза с пост и молитва, и няма забравя точно дата беше. Беше точно 10 януари 10-та година. Чета се нахраних, работих в задните пасия, музикант. Чета 8 часа се нахраних вкъщи. Изпиш пушената цигара, скъсах я и хвърлих в чета. Отидох в чета, работя. Цял час свирих, цял час. На другия ден работих. Мъче пълен пост. И от тогава не се ме изкушали цигари, ни алкохол, ни компания, нищо. Като ножи са Бог трябва всичко. Ножи са. Искам да кажа, нещата, които аз нямах сила да се преборя, Бог ги премахна. Искам да кажа, че когато се молим, когато посим, когато имаме желание за се преборим, Бог не беше, че помогне. Но има хора, които стоят греха си с един крак, от други крак стоят Бога и казват: така и сега, ще чакам някой ден. Ама няма какво чакаш. Словото Бог каза: днес, ако чуете гласа ми, не закорявайте сърцата си. Днес и сега това е много важно. Вижте, в Исаия 55 глава, Бог казва така: Исаия 55 глава, 8 и 10 стих. Тук описва точно момента, когато Божие слово идва към човека. И виж какво става сега. Исаия 55, 8, 9. Защото моите помисли, си като вашите помисли, и това ще пътища като моите пътища, казва Господ. Както небето е по-високо от земята, така и моите пътища са по-високи от вашите пътища. И моите помисли от вашите помисли. Защото както пада дъждът и снегът от небето, и не се връща там, но по земята и я прави да попълни цъфти, за да дава семе на сиящия и хляб на ядещия, така и словото ми, което иззад устата ми, няма се върне при мене празно, но ще изпълни волята ми и ще го успее в това, за което го изпращам. Тук виж колко ясно казва сега. Това не значи, че тези, които чуят Божие Слово, не ще повярват. Самото Слово Божие довежда човека до въпроса, дилемата. Ще вярваш, че няма да вярваш. Вижте, Библията така, Коринтияни 1:18. Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила за спасение тези, които трябват в него. Така е, че делото на кръста, словото от кръста, за едните хора е всичко, за другите хора е нищо. Помните, когато Исус каза за себе си: аз не дойдох да се света, но словото, което иде към вас, и не то ще осъди. Словото към нас и накани. Обаче въпросът е дали човек ще го приеме или ще се покае, или ще стане в греха си. Това е самата истина сега. В Йоан 3:16 се казва така: защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Защо? Понеже Бог не е пратил сина на света да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. Слава да бъде на Господа. Сега, в Евреи казва така: днес, ако чуете гласа му, не закорявайте сърцата си. Интересна работа сега. Точно за какво става, послушай сега. Тук става дума за евреите, които
Бог ги изведе. Изведе ги от Египет. Бяга 430 години под робство. И тогава, когато ги изведе от Египет, Бог направи повече от 10 знамения. Там много неща, чудеса. И накрая ги прекара през червеното море като по сухо. Представете си, море, отзад фараон. Чуди се го да правят на къде. И Бог тогава каза на Мосия, се чезал в морето, морето стана на две. И ти мина като потънил, като по мост, мога така, на сухо. Когато минаха, фараон влезе до иките си, водата се събра, те всички се отдаяха там. Това е истина, разберете ме, това не е просто приказка. И тези хора видяха всичко нещо. Обаче, по-късно, когато вече вървят пътя към обещаната земя, огъняха, почнаха да роптаят и казаха, по-добре бяхме стали там в Египет, там може да се роби, може да скудема и поне имаш храна. Започнаха да роптаят против Моисей, против Арон, против Божиите хора, против Бога. И тогава Бог каза, това поколение, което роптай, което се огорчава против мене, няма да види земята. И това цялото поколение обикаля 60 години по пустината. Те останаха там. Децата им, тези, които бяха по 20 години, плюс двама Иснаин и Калев, тези от двамата от хората, които видяха земята, които представяха добре всичко пред хората, и те бяха там. И те бяха. Искам да ви кажа, в живота ни, идайки при Господа, никой не дава гаранция, че живота ще бъде цвете и рози. Едва няма да неприятности, няма да имаш. Това е голямо зло, разберете ме. Защото при него казват хората, ела при Бога, няма да имаш проблеми. Да, ама точно обратно става. Когато дойдеш при Бога, вижте, има Бог, има и дявол. Това са реалности. Ако Бог се да спаси, дявол да те погуби. Йоанна 10 иска така, край се да откане, за кой да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот, що е изобилен. И знаете тези крайности. И не иска да уби, другия дава живот. Въпросът е след колко тръгваш. Аз съм казал много пъти, света е красив, хубав е, да. Обаче за здраве в този свят стои един княз на този свят, това е Сатана. А когато има благовест, зад благата вест стои Бог. И наистина от тебе зависи на какво ще довериш. Много хора казват, ами аз искам сега да живея. Не мога да после. Добре, живей сега. Но истинският живот е при Христос. И вижте сега, тези хора не го дойдоха преди Господа. И какво става сега? Защото кои като го чуха, се преогорчиха. Не всичките уния, които издадоха от Египет чрез Моисей, и против кои не го дува 40 години. Не е против уния, които се грешиха и чието препаднаха в пустината. Но кои още са те, че няма влияд неговата почивка. Не на уния, които бяха непокорни. И те виждат, че поради неверието си те не можаха да влядат. Значи, това не е за поука. Израел бяха Божи народ. Той ги изведе с много любов от там. И преди ми цялото това поколение, когато се отзова преди Бога, Бог ги остави там на хората. Искам да кажа, това ще пера от днеска, това си още не ти гарантира спасението, разберете ме и вечността. Наистина в един път, който има да зарим. Апостол Павел казва, Словото Божие е така. В втората Тимотея 4 глава 6-8. Аз знам как, че краят моят живот се наближава. Казва така, аз се подвизах доброто войстване. Пътя свърших, вярата пазих. Има път, който си пред човека, има вяра, която да пазиш. В този път, понякога ще има изпитание, понякога ще има изкушение, понякога ще има благословение, понякога ще има трудности, понякога ще има и скърби. Да, това е пътят. И човек трябва да бъде готов, трябва да бъде екипиран с нещо. Сега, в Словото Божие, вижте, Словото Божие, евреи, Исус така Словото Божие каза, размислете. Значи, винаги, когато върнем в този път, когато до трудности, помисли, какво направи Христос за тебе? Размисли, какво трябваше да изтъпим за тебе, за твоите грехове? Вижте, Филипяни 2 глава казва така. Филипяни 2 глава от 5 до 8. И когато размислим това, какво направи той за нас, не може всяка ръка да предприемем всичко. Словото Божие казва така. Имай себе си същия дух, който беше Христа Исуса, който като беше Божия образ, пак не ще трябва да даде трудно равенство с Бога. Но се отказва от всичко, като взина себе си образ за слуга и стана подобен на човеците. И като се мери човешки образ, смени себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Исус Христос дойде от небето, за да умре за твоите и за моите грехове. Да можем аз и ти да имаме вечен живот. Някой каза, кой е вечен живот? Еми, като ти при Бог ще разберем кой е точно.
На тази земя няма как да разберем. На тази земя са ограничения във време, пространство, разум, но вечността няма начало, няма край. Сега дума, когато е при него, започваме вечността. Нетленни тела, вечност. Няма как да разбереш това нещо. В Словото Божие каза, нещо, което на човешки ум и сърце не доходило, ще е приготвил Бог за тия, които го любят. И аз съм мога да кажа, че всеки един от нас ще бъде много приятно и задано, когато свърши детите на тази земя. В една членства, във втория стих, Исус каза, това са думи на Исус. Дома на отца ми има много обиталища и аз съм да я приготвя място. И като да прави място, ще дойда да взема там, където съм да бъдете и вие. Така е Исус Христос. Значи, ние вярваме на това, което Той каза, на Словото Божие. Сега вижте, в Йоанна 6 глава, ти 8 стих Исус каза така, защото сега от небето, не е моята воля да вършим, а волята на този, който ми е пратил. Бог Отец изпрати Христос да дойде на тази земя, да умре за населения свят, да умре за греха на целия свят и да възкъсне. И гроба му е празен, вече помнете. Ето в света има милиони религии. Нито един от тях не казва, аз съм пътят. Нито от тях не умря за греховете ни. Единствено Христос умря, възкъсна, гроба му е празен. Това е призив към хората. Сега, в Лука 19:10 Исус каза за своето дело. Защото човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Това е нещо много важно. Дойде да спаси погиналото. Кои са тези, които са погинали? Като се оглеждаме, казваме, еди кой се е погинал, еди кой се. Всички хора, след Адам и Ева, които са учайни, без Христос не сме били погинали. Всеки човек. Всеки човек е живел греха си и е пътувал към ада. Но приемай Христос, ние приемаме спасението. Бог не дава вечен живот. Словото Божие казва така. А сега Христа Исуса, вие като Него сте били далече, сте поставени близо чрез кръвта на Христа. Защото чрез Него и ните и другите имат своя достъп при в един дух. Вече и евреи, и еженци имат своя достъп при Бога чрез Христос. Греховете са простени, когато се покаяме, кръвта не е очистила. Евреи 10:17 казва така, и греховете, и беззаконията ми няма да помня за винаги. И тук сега има един, леко така малко въпрос. Евреи 13 казва така, внимавайте, братя, да не би о някой от вас да има нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог. Значи, ако човек е да при Бога, с емоция, сега харесва му, ето вижда приятели да ходят на църква, църква там пастора, който стават хубави неща, хората се уважават, почитат се, приятно е там. И има хора, които защото ми харесва там, добре. Обаче, ако спре само до тук, че света е приятно, види ми, ти продължаваш да живи греха си. Живи време, когато трябва да правиш сметка, как ще продължиш? В греха си или в църквата? Няма как да учи да пътища. Словото Божие каза, никой не може да се го на дома господари. Защото и днес ще мъзи да ги ще обикне. В този свят дявола показа всичко този свят. А Бог каза, оставете света. Който люби света, няма в него любов към Отца. Така че ние трябва да обичаме Господа. И каза така, внимавайте да не би от някой да има невярващо сърце. Сега, невярващо сърце каза, що е към тези неща? Понякога има хора, които казват, както на бой сърцето, аз така ще карам. Искам да кажа, че сърцето не е добър съветник. Сега Словото Божие казва с сърцето. След грехопадението, когато човек, наистина, след грехопадението, Словото Божие казва, че хора станаха грешни. И какво става? Може ли грешен човек да живее праведен живот? Не се получава. И казва така, сърцето е измамливо повече от всичко. И е страшно болно, кой може да го познае? Това говори за старата природа на човека. Сърцето. И нещо повече в Новия Завет казва какво става, ако човек се подава сърцето си. На това, което говори сърцето на къде отива. Виж сега. Матея 15 глава, от 17 казва така. Матея 15 глава казва така. Не разбирате, че всичко ще в устата, минава през корема от тия заход. Значи това, което идеш, не е проблем. А това, което излиза от устата, произхожда от сърцето и то осквернява човека. Защото от сърцето произвеждат зли помисли, убийства, прелюбодейства, блудства, кражби, лъжителства, хули. Виждаме, че от сърцето нищо добро. Затова, когато имам при Бога,
първо нещо, което прави Бог, каза, даваме ново сърце и нов дух. Тук става дума за нашето вътрешно естество, не за този мускул. И когато ни да при Бога, Бог ни дава нещо ново, разбирате ме. Няма пазно в Коринтите 5 семейска така. Ако е някой Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко става ново. Това става в нас. Да, отвън сме старите хора. Вънка поберяем, стараем се, ставаме все по-хубави, докато ни се отиваме от тази земя. Соломон каза, пръста се не пръста, духа се не при Бога, който го е дал. И това е важно. Сега много хора, които не разбират същността на живота, правят всичко възможно да изгледат по-красиви, бялата същност е черна, правят пластични операции само да изгледат красиви. Обаче вътре какво става? Вътре. Животът е вътре в човека. Така че е важно наистина да помислите за живота си. И помните ги, един фарисей покани Христос в дома си. И тогава нарочно той имаха ритуали там, бяха сърси до лакти, правиха много неща. Той не се изми така. И те се очудиха. И той каза така, вие фарисеите, чистите мощна чашата. От това каза. Обаче вътрешното е пълно с гребеж и насилие. Чистете вътрешното, всичко ще бъде чисто. Това е и днес сега. Не се представя как изглеждаш. Представя се какво става в тебе. Това е важното, разбираме. Необходимо е истинско покаяние. Сега, каза, което да отстъпи от живия Бог. Сега, Евреи 11 ще казва така, а без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Но този, който е при Бога, трябва да вяра, че е Бог и че Бог възнаграждава този, който го търси. Този, който е при Бога, с вяра, непременно ще бъде възнаграден. Ще получи вечен живот. Това е вече нещо, което няма как да разбереш. То няма налог на тази земя. Няма с какво да сравниш. Понякога питат, брат, това ли, какво ще в небето? Там, какво ще пеем сега? Когато човек е гладен, си мисли, че небето, че има само мешен скари. Ако човек е бездомен, си мисли, че има тесен апартамент. Не. Там ще е съвсем друго измерение. Нещо, което няма как да се представиш. Апостол Павел казва така, нашето гражданство на небесата, откъдето чакам спасил. Това е небе. Нищо е скоростно в Божието присъствие. Но важно е за нас, като християни, да изпитаме себе си, да къде сме, да сме в този свят или с Господа, за себе си, да имаме увереността. Във втория континент, 13 Словото Божие казва така, изпитвайте себе си, дали сте вярата, опитвайте себе си. Значи опитай се, полиси, как живееш, как говориш, какво те вълнува, кои са твоите ценности, ще разбереш на къде си. А ако те вълнува след този свят, удоволствията, компаниите, бегаш да търсиш тази компания, да прикарат някъде хубаво, я ни пей, никога, имаш проблем. Търсете Господа. Търсете Господа. В Амос 5.6 казва така, потърсете Господа и ще живеете. А Еремия 20.13 казва така, и ще ме потърсите и ще намерите, когато те потърси с цялото сърце. И както казах при малко, вижте, когато е при Бога, Бог дава ново сърце. Вижте, сега ще почне няколко стиха само от Езекил, от Еремия. Те са много важни и си много завършени. Сега първо, Езекил казва така, Езекил 36 глава, ще ви дам и ново сърце и нов дух, ще вложа вътре на вас. И като отнема камен от сърце и плътта ви, ще ви дам меко сърце и ще вложа духа си вътре на вас и ще ви направя да ходите според постановленията ми, да пазите законите ми и да ги извършите. Сега, още си ще прочета Еремия 32 глава, 39 така. И те ще не бъдат народ, и аз ще бъда Бог. И ще им дам едно сърце един път, за да се боят от мене винаги за тяхно добро и за доброто на чадата им след тях. Едно сърце, един дух и един път. Няма да ги пречета, пътя към небето само един. Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. Сега, какъв трябва и живота е накратко, ще Словото Божие каза така. Увещавайте се един друг. Какво значи? Идейки при Бога, не трябва да спираме. Нека казвам аз, не ходя на църква един път, покаях се вече съм християнин и да те завзем в небето. Да, така Словото Божие каза, вече, какво правиш? Остава така. Сега, Словото Божие каза, увещавайте се. Или всеки ден прекарайте време заедно. Било в молитва, било в общение, било просто със Словото Божие. Словото Божие е така. Увещавайте се един друг всеки ден, докато още е днес. Да не ми някой от вас да закорвича си с малата на греха. Когато общуваме, когато се молим, когато приводиме, греха, че няма нашата греха заминава. Разбирате ме. Значи това е важно да го гледам сега. И Словото Божие тук казва така. Деяния 2 глава. Това е примера, който си иска да прочитам. Самата първа църква, когато Петър проповяда,
Тогава параха 3000 човека. Какво правиха тези хора? Какво правиха сега? И те, които приеха по учението му, се покръстиха и в същия ден се прибавиха 3000 души. И те постоянстваха в получението на апостолите, в общението, промената хляба и молитвите. Значи, че неща. Първо в словото, общението, хляба и молитвите. Те правиха това нещо. И после каза така. И всеки ден прикарваха и ядушно храна и разшипаха хляб по къщи си. И приемаха храна слава си просторечие. Като хваляха Бога и печелиха благоволението на всички люди. А Господ всеки ден прибавяше към църквата онези, които спасяват. Виждаме, че когато съобщуваме, когато наистина търсим Божието присъствие, Бог е този, който наистина прибавя и помага наистина. Сега, Словото идва, призвава за покаяние, призвава за служение и изобличава за грях. Значи, има два типа хора. Едните се покоряват, а други се корявяват. И това е важно наистина, че човек да прави самосметка. Сега, Бог в Израил, знаете, извърши множество знамения, но това поколение остана там, защото негодуваха, овлащаваха се, говореха против Бога, против Божията. Трябва да внимаваме в тези неща. Имаше грях, непокорство, неверие. Напротив, Словото Божие насърчава. Колкото повече времето наближава, да събираме, да общуваме, да имаме наистина време, което да прекараме заедно, наистина тогава да насърчаваме в него. Евреи казват така, 10 глава, това са последните си, които чета. Нека държим непоколебима надеждата, която изповядаме, защото е верен онзи, който се е обещал. И нека се грижим един за друг, защото се поощряваме към любов и добри дела. Като не представяме да се събираме заедно, както някои имат обещание да представят, а се обещаваме един друг и толкова повече, колкото вече ден наближава. Слава да бъде на Господа, нека Бог да благослови. Нека да се колко времето наближава, толкова повече да не представяме да се събираме, а да почне да общуваме, да търсим Неговото присъствие. Знаем, че Той винаги е верен да бъде с нас. Нека Бог да благослови.